Сезон Европейската комисия в България и EMP Studio представят. Който падаше изкрити в душите.
другите европейски народи зависи от нашите собствени задружни сили. Безброй пъти раздирахте недрата ми. Безброй пъти ме деляхте. Че съм ваша, на всички ви, че вие сте най-силни и най-истински заедно, като едно, едно цяло.
Focus, buddy, focus.